За мен то е уникален държавник човек. Уникален държавник. Първо, гледай им спортистите. Виж им стадионите. Виж им отборите. Знаеш, баскетболи, волейболи. Те са горе в гейма винаги. Така. Безброй турски сериали, които се купуват и в Америка. Навсякъде по света. Нашите бабки плачат тук на тях. Въпросът е следния. Те бил диктатор, бил не знам си към. Дайте един такъв диктатор. Ти погледни, като идиш там, то нещо... Аз съм бил 80-те години там по състезанието. Човек една кочина беше, на мръсотия. То нямаше асфалт до границата, бе. Тръгнеш с рейса до Бурса, пепел се е бала майката. А сега? Магистрали, всичко. И гледай, с руснаците си работи, с украинците си работи човек. Житото продава той на Украина. Всичко му от иранците нефт си взима, ефтини горива там. Всичко вред. Ама трябва да си играч, а не полски свирач. Нали?